Горбенко, Украина. Мы верим, будет счастье, ложь мы поверим. Боясь правды, от себя убегаем. В чем же смысл, ведь так погибаем. Как в жизни бывает, одни находят, другие теряют. На вершине реально лишь тот, кто любовь до конца сбережет. Ты помни и знай, духовность не подавляй. Когда увидишь спины, она спасет из рутины. Наполни жизнь свою смыслом, пройди ее до конца. Сделать это достойно поможет вера в себя. На шампионите в синия ъгъл. Дами и господа, в синият ъгъл ще гледаме Александър Белой, Украина. Така, кътмените да си свършат работата тук. А след това състезателя ще заобиколи, ще влезе през синия ъгъл. Надяваме се, че тази украинска битка... Аплодисменти! Няма търпение да влезне на ринга. За първи рунд! Вече и сами се справяте. Победа, задушаване, Юрий Горбенко, Украина. Аплодисменти, трети четвърт финал в рамките на 2 минути в първия рунд на всеки един от петте, които трябва да се изиграят. Украинският сблъсък завърши с успех на Юрий Горбенко. От това, което виждаме, полуфиналите ще бъдат доста спорени, но преди това нека да видим и последният четвърт финал.
Синият ъгъл.